Здравейте! Да подготвим отново заедно една поръчка, от която сте си избрали на нашия сайт miahandmade.com. Първото е отново от подаръчните комплекти в подаръчна кутия, които съдържат регулируема подвързия за книга Мия и несесер с цип. В случая тези са в десен, цветя и билки. Също така една от помощните торби за многократна употреба от натурален памук с щампа с авторски дизайн, с мотивиращо послание в нея. Нея ще сложим в една от подаръчните ни торбички. Този плетен книгоразделител поднасяме го по този начин, за да бъде още по-красиво и вълнуващо за получателя. Имаме най-различни видове плетени книгоразделители с цветя. Може да ги разгледате на сайта ни. И две малки неща, които слагам от нас като подарък. Едни натурални бомбони и картичка.